И така, вие сте с вторият епизод на Become a Legend. Аз съм Васен Судердет, а.к.а. Spicy. Днес ще гледаме матчът между Ливърпул и Съндърланд. Между Стефан ще направи днес официалния си дебют. 16-годишното ни попълнение ще играе днес и излиза за първи път за екипа на Ливърпул. Също така и Роналдиньо ще започне за първи път като титуляр. Макс и Родриге също заменят Диркаут. Това са трите промени в нашия състав. Ще снимам този път цял матч и ги редувам един път само головете, друг път цял матч. И така, мисля, че всичко е готово за началото на матчът на Филото. Става само да чуем първият съдийски сигнал. Ето го и него и начало на матчът. Ливърпул напада на дясно на вашите екрани. Глен Джонсън захваща първа атака, подава към Стефан, който добре центри към Роналдиньо, който стреля с глава в фаул. Виждате много добре Стефан тук владя под впечатленията, центрира хубаво към Роналдиньо, който не можа да играе с топката по най-добрия начин. Сега Деко ще се бори с глава, не успя. Джон Шей, Брич, Глен Джонсън опитва се да даде зад матния шкартел. Един Ван де Сар добре се намесва, после Роналдиньо взима топката и напада отляво. Сега възможно за Мерсисайдци. Роналдиньо хубаво върши към Косенеке, центриране към Стефан, но Гордън се намесва и спасява. Много добре бе разиграна топката. Дани Агет сега бърка и възможно сега Кембъл. Еден Ван де Сар, прекрасна намеса на умелият вратар. Сега отново бе изсипана топка напред и тук Ходнер не можа Дани Агет да спаси Ходнера. Виждате тук удар, получи се рикошет и в Чарляда, мисля, че бе това, който отбиде топката и Ходнер. Сега центриране на Уатсън. Разбъркване там, Кембъл или Стефан? Кембъл. Удар! И гол! Да! Това е 0-1 за Съндърланд. Ел Мухамеди вкарва малко случайен гол, бе изпуснат просто Ел Мухамеди. Сега ще видим отново на повторени ситуациите. Ето виждате центрирането, разбъркването. Стефан тук не можа да се намеси. Кембъл, мисля, че бе това. Центрира. Ван де Сар довисна, остана над топката по-скоро. И 1-0. Ливърпул отново започва от центъра. Глен Джонсън към Дани Агет. Той подава към Косенеке. Пас към Макси Родригес. Центриране на Родригес към Роналдиньо в корнер. И на Роналдиньо ще центрира. Центриране на бразилец към Дани Агет. Не можа да игра сам меси той с глава. Макси Родригес. Стивен Джерард! Тази толка мисля, че влизаше, но корнер. Нека видим центрирането на Роналдиньо. Дани Агет, който там можа да се пребори. Чарли Адам се пребори. Макси хубаво подаде към Джерард и после Ходнер. От другата страна обаче този път Дани Агет ще изпълнява центриране на Агет към Макси Родригес на втората града. Трябваше да не успя. Ел Мухамеди изпраща на пред топката, където Чарли Адам бърка. Не, по-скоро подаде много добре към Косенеке и сега отново Адам по крилото. Центриране към Стефан, който стреля с глава в аут. Много добре се включва 16-годишното крило на Мерсисайдци. Ето отново повторение ситуацията. Центрирането на Чарли Адам, но после Стефан не можа да играе добре с глава. Отново той се намесва и тръгва по крилото да играе. Възможно сега центриране. О, тук се получи изненадващ удар. Имаше и рикошет, но Гордън внимаваше
И лови. Сега Ел Мухамеди изпраща в тъч за Ливърпул тази топка. Чарли Адам към Хусейн Рике. Хусейн Рике добре напредван, подминава Ел Мухамеди. Освобождава се центриране отново към Стефан, но доста топки са изпратени към Младока. 2 минути между другото е добавеното време, първото време. Ел Мухамеди, какво ще направи Ел Мухамеди? Празно пространство пред него, центриране, удар и аут! Какъв пропуск на Сигурдсон. Изключителен пропуск, Едвин Ван дер Сар към Шкъртел и това мисля, че ще е всичко за това първо по време, точно така. 1-0 за Съндърланд срещу Ливърпул. Начало на второ по време, Джон Хендърсън между пусна да каже, че е контузен, ключ контузия. 1-0 за Съндърланд преславеният срещу Ливърпул. Тук тъч в полза на мърсисайци. Глен Джонсън към Деко. Той пуска към Стефан, много добре. Стефан сбъркан, по-бавен е Стефан. От опонентите си. Шкъртел. Едвин Ван дер Сар лови. Пода към Шкъртел. Мартин Шкъртел към Глен Джонсън. Той подава към Стефан, много добро подаване към Младока. Центриране! И тук нямаше кой да засече. Все пак Деко! Удар на Деко! Корнер! Много добър удар на Деко и мисля, че Гордън се намеси. Нека видим. Тук беше честна топката. Деко си спря веднага, стеля и да. Гордън точно така отблизо върха на пръстите си. Сега Роналдиньо. Центриране на Роналдиньо към Макси Родриес. Той не можа да играе с глава. Дани Агер! Също не успя и сега възможно за Сигурдсон. Кембъл! Много добър пас за Кембъл. Но Чарли Адамс с страхотна намеса. После Едвин Ван дер Сар лови. Изпраща напред топката към Стефан отново този път. Тъч за Съндърланд. Джон Ошей към Сигурдсон. По-скоро това е Сесеньон. Да, не е Сигурдсон, сбъркал съм. Прощайте, сега Сесеньон аут. И така, първа смяна в матча. Младокът Стефан излиза на негово място. Стюарт Даунинг. Никакви ротации в постойката на игра на мърсисайци. Даунинг ще вземе мястото на Стефан. Ето сега той играе много добре. Помина Рич. Центриране, нямаше кой да играе там с глава. После сега е Недике. Възможно сега за Съндърланд. Ел Мухамеди. Но празно пространство пред Мухамеди. Подминава Агер. Кембъл. Удар и аут. Отново късметът бе с Ливърпул. Ето вижте сега на повторението. Много добър подане към Ел Мухамеди, но Кембъл много лошо отигра тази ситуация. Диркаут влиза на мястото на Роналдиньо. Енрике към Макси. Макси си е сменил позицията с Диркаут Джерард! Какъв пропуск на Стивен Джерард! Какъв пропуск на капитана на Мърсисайци! Виждате как Георгиев, менеджера на Ливърпул, се ядосва покрай страничната линия. Има определено за какво, тъй като в момента отборът му губи с един гол. Чарли Адам тук бе надскочен. Възможно сега за... Сега какво ще стане до последните минути? Даунинг! Не можа да надскочих като ходът своя опонент. Възможно сега Глен Джонсън хубаво владява на гърди. Изпраща напред топката към Диркаут. Макси Родриес се можа да играе. Джерард ще стигне ли първи до топката? Не. Кембъл. 4 минути е добавеното време. Ливърпул ще успее ли да вкара един гол? Много добре задържат топката гостите. Агер изпраща напред и
Край! Това е първа загуба за Ливърпул срещу Съндърланд. Много лошо първа загуба, поне според мен си заслужихме, но плюс нямахме удари в очертанията на вратата и това ни изигра лошо се шега. На 9-то място сме с 4 спечелени точки от 3 матча. Тогава бях аз в Сенсо 99, AK, Spicy. Мерси, че гледахте и ще се видим в следващия клип. Чао!